Благодаря на организаторите, че ме поканиха тук днес и на толкова много от вас, които са избрали да споделят този слънчев съботен ден именно с нас. Моята тема е психическа устойчивост в света на бърза мода, като бързата мода всъщност съм я позиционирала просто като една метафора на целият този свят, в който вие и аз живеем. И в следващите минути ще опитаме да дирим психическата устойчивост. Минавам към една история. Действието в нея се развива преди няколко години, когато решавам аз да попитам младежа, с когото живея, дали може да назове една марка слънцезащита, която използвам. Може би пак е било такъв тип лятно време. Имайте предвид, че моята козметика не е чинно прибрана в НССР, тя е пръсната навсякъде, обичам вещите ми да обитават заедно с мен и пространството, в което живея. Младежа мисли известно време и след това назова от немай къде някаква рандъм марка, може би видял я от някои от рекламите, за които и Петър спомена в предишната презентация. Но със сигурност не беше марка, която присъства в моят НССР. В този момент си дадох сметка, че всъщност момчето въобще не се интересува аз с какво точно си цъпотя лицето сутрин преди да изляза. Което макар, че за него е окей, за мен самата не е окей, защото аз се интересувам горе-долу всички ми познати какво си слагат преди да излязат сутрин. Бих попитала и вас с идеята, че евентуално, ако ми позволите, мога да ви дам някоя препоръка за някой продукт, който ще ми се стори по-добър за вас, или пък може би по-малко с лошо влияние за всички тия костенурки и морски други обитатели, които са в водите, в които и ние имаме стремеж да се озовем скоро. И не само, че мога да направя това, мога да направя още нещо. Мога да отида на сайта на Notino, да си използвам служителската отстъпка. Това е супер фина реклама на компанията. И след което да избера даден продукт и да отида с него при сестра ми. Мога да й го подаря и не само, че да й го подаря, ами всеки път, когато й ходя на гости в последствие, аз мога да седя и да контролирам дали тя наистина го ползва. И фино да й се карам, когато това не се случва. Защо ви давам тези три различни паралела? Защото всъщност това са едни кръгове на влияния, които може би част от вас познават като загадка и от книгата на Стивън Кови. Тя е все по-популярност добиваща. Голяма част от вас предполагам, че са я чели или скоро ще го направят. Това е книгата "Седемте кръга на високо ефективните човеци". И какво се съдържа в тези три кръга? В кръга на контрол са всички тези неща и човеци, които ние можем да контролираме пряко. Моята сестра, например, директно там пада. В кръга на влияние биха били моите препоръки към вас, думи и действия, с които бих искала да ви повлияя, но няма как със сигурност да проследя резултата. И в кръга на загриженост са нещата, които ние не можем нито да контролираме, нито да повлияем. Бихме могли да се научим да ги приемаме. Защо сме сложили тази рамка? За да се замислим, че макар че тя може да повлияе супер добре, ако искаме да повишим нашата продуктивност или проактивност, е редно да позиционираме още нещо, което да движим по нея, именно нашето психично здраве. И сега следва да се запитаме какво аджеба е нашето психично здраве. Тук съм подготвила един списък с асоциации, именно по темата. Как съм го извадила? Попитала съм от една страна ChatGPT, от друга страна Gemini, задала съм еднаква команда да ми дадат 20 от най-популярните асоциации с психичното здраве и понятията, които са съвпаднали в двата списъка, просто съм ги извадила тук за вас. Като това, което е в тъмно-лилаво, надявам се, да, цветовете горе-долу се разграничават, тъмно-лилавото са думите, които са задължително с така наречената негативна конотация. Там виждате психични разстройства, травма, паника. Светлото лилаво е за думите, които реално могат да бъдат и с положителна конотация, обаче особено в географските ширини, които вие и аз обитаваме, още се гледат малко и така, как може да имаш нужда от помощ, как може да имаш нужда от терапия. И вече в зелено са двата лъча светлина. Те са думите, които са положителни асоциации, именно емоция и така трудното и за превеждане, и за изпълнение, благосъстояние, well-being. Виждате сами, че като процентно съотношение позитивното спрямо негативното
Горе-долу е така. Няма да опитвам да го вадя в число, защото сигурно знам, че и част от организаторите, и част от вас са доста добри по математика. Аз не парадирам с такива умения. Но преминаваме към същия въпрос, само че този път не питаме AI за него, питаме част от социалките. Това е личният ми Instagram профил и моите приятели и познати в него, които са се включили с отговори на същия въпрос. Не съм уверена доколко ги виждате, обаче тук вече зачитаме малко по-различни отговори. Именно планина, природа, медитация, още природа, хармонични взаимоотношения, awareness и най-горе Павел е сложил едно стоене по залез до вълните, които не се виждат, но той ги е чувствал със сигурност. Тоест, какво виждаме ние в този списък? Виждаме вече едни положителни асоциации предимно, които са с същата тема – психичното здраве. И този паралел всъщност идва да ни каже, че начинът, по който ние самите гледаме към собственото ни психично здраве, се диктува единствено от нас. Няма как да ни го каже нито ChatGPT, нито моя приятел от Instagram, който съм сложила тук пред вас. Всичко е въпрос наистина на лично отношение, на начина, по който ние се отнасяме към себе си, по който комуникираме с самите нас. И тук идва момента с ненасилствената комуникация, концепция, която Маршал Розенберг захваща още през 60-те години и в последствие бива дообогатявана. Ненасилствената комуникация или общуването без агресия разграничава два типа хора. Тези, които общуват на езика на чакалите и тези, които общуват на езика на жирафите. Чакалите можете, предполагам, да си представите, хищни животни, спотайват се, дебнат плячката, мислят за себе си. Това биха били хора, които отново мислят за себе си, които не се вслушват в другите и се стремят към собственото си благосъстояние. Жирафите от друга страна са животните с големи сърца. Те гледат от високо, имат по-добра перспектива. Пренасяме качествата върху човеците. Това всъщност биха били хора, които имат отворена перспектива, които не критикуват, не осъждат и не обиждат околните. И докато обикновено се твърди как ние трябва да бъдем жирафи към околните, което безспорно е така, трябва да бъдем по-добри човеци, обикновено забравяме, че ще бъде супер да бъдем и жирафчета към самите себе си. Ето като това тук, което наднича от една, нямаше как да не включа малко модни референции, което наднича зад кърба на девойката, да бъдем жирафи към самите себе си и да се грижим за себе си. А защо не се грижим за себе си? Защото обикновено или не смятаме, че е необходимо, или не смятаме, че имаме време за това, или просто не разпознаваме наличността на някакъв стрес. Той може би е за нас замаскиран под една или друга форма. И като стигаме вече до въпросите за видовете стрес, бих ви попитала колко вида познавате и обикновено отговорът е ситуативен и хроничен, което си е съвсем верен отговор. Моменталният стрес и този, който, извинете, е непрекъснато във времето. Но тук ще си поговорим за едно друго разделение на позитивен и негативен стрес. Позитивният стрес е такъв, който изпитваме преди важни, но в крайна сметка приятни събития. Например, аз си живея в такъв стрес от една седмица, защото знам, че трябва да бъда тук сред вас. Знам на какво ниво са останалите души, с които ще деля тази сцена. И също така знам, че трябва да подготвя презентацията, докато ходя едновременно на работа, жонглирам с доброволстване на филмов фестивал, с няколко фриланс проекта, с една менторска програма, която също няма да рекламирам пряко, но виждам също Александър, че е тук. Освен всичко това, трябваше да се избере и аутфит, който на вас може да ви се струва супер небрежно композиран, но аз съм помислила всеки елемент в него, какво бих искала да ви кажа с вас. Позитивен стрес, защо? Защото в крайна сметка, въпреки че ми е създал лек дискомфорт, аз знам, че когато сляза тук след не много минути, ще се чувствам добре от себе си и че не съм се отказала да дойда. Негативният стрес, там няма позитивни елементи, там е само единствено напрежонка. Например, ако вие сега знаете, че имате изпит, знаете, че не сте подготвени да го вземете, действително не го взимате и знаете не само, че не сте го взели, ами че поправката през септември за вас ще саботира онези 2 седмици в Синеморец, които сте си капарирали още миналата година. Доста неприятна ситуация, дано на никой не се случва. Това би бил негативен стрес. Същевременно,
общото схващане е, че единствено негативният стрес в дългосрочен план може да окаже неблагоприятно влияние върху психичното ни здраве. Да, обаче не. Ако аз сега си се стресирам, макар и позитивно една седмица, съдето ще говоря пред вас 300 души, за което евала, че сте толкова много наистина, след една седмица обаче знам, че ще говоря пред 300 души на френски, а след още една седмица знам, че ще говоря пред 300 души на френски в Лион или някой друг град, в който не съм била никога, тогава този акумулиран позитивен стрес може също да има неблагоприятно влияние върху моето психично здраве и дори да ми докара някакви състояния като бърнаут в истинския смисъл на думата, не в този, който свободно си раздаваме на сторите в Инстаграм след тежка работна седмица, или депресия. И в крайна сметка ми се ще да ви дам един лек трик, който признавам, че за мен работи. Може би за част от вас ще работи също много добре, за друга част не е толкова добре, но със сигурност си струва да опитате. Изберете някакъв външен стимул. Този външен стимул може да бъде дървото в края на улицата ви, втората лампа от уличното осветление. В моя случай е входа на един наргиле бар, който е малко по-надолу на улицата, на която живея, макар че никога не съм влизала там. И следващия път, когато се почувствате стресирани и минавате покрай вашия външен стимул, просто застанете там, погледнете го и кажете, че това е мястото, на което вие ще опитате да скъсате със стреса. Пак ви казвам, не очаквайте колосално моментален резултат, но дайте шанс. Може в по-дългосрочната картинка да се окаже, че това скъсване наистина е полезно. Другите неща, които бих искала за финал да ви споделя, са да не забравяте, че свръхочакванията от нас към нас могат да бъдат не само мотивация, но и коварен капан, когато не си поставяме граници. Че емпатията е много ценен ресурс, но може да бъде и огромен риск за нас, отново когато не си поставим граници и не забравяме, че и ние имаме нужда да се обърнем към себе си. И че в крайна сметка лоши емоции няма. Има лоши реакции след като ги изпитаме, след техния интензитет. И ви съветвам горещо да си позволите цялата палитра от усещания, които природата толкова щедро е дала на всеки от нас. Благодаря, мисля да си седна вече.